Добър вечер! Утре отново ще бъде слънчево, около и след обяд горещо. Заради високите температури в по-голямата част от страната е обявен предупредителен жълт код. В област Сандански, където термометърът се очаква да надхвърли 38 градуса, кодът е оранжев. Усещане за лека прохлада ще носи източният вятър, макар че още сутринта минималните температури почти навсякъде ще са над 20 градуса. Максималните ще са между 29 и 39 градуса, в София около 33. Атмосферното налягане ще е малко по-ниско от средното за месеца. Чудесен ще е денят край морето. Ще бъде слънчево с доумерен вятър. Температурата на въздуха ще е между 27 и 30 градуса. На морската вода около 27 градуса. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. На Балканския полуостров ще е слънчево и горещо. Временни увеличения на облачността със слаби превалявания ще има само в крайните северо-западни райони. Горещо става времето на централното Средиземноморие. По-хладно от обичайното за месеца ще е на Пиренейския полуостров, в Западна Европа, Дания, също и в югоизточната част на Европейска Русия. Над Великобритания, Централна и Северна Европа облачността ще е значителна и на много места ще има краткотрайни временно интензивни валежи. Слънчево ще е времето над Средиземноморието. У нас в сряда ще бъде слънчево около и след обяд горещо. Ще се усеща вятър. При вечер в сряда от северо-запад ще се заоблачи и до полунощна места в крайните западни райони ще превали и прегърми. Четвъртък и петък с доумерен вятър през страната ще премине студен фронт. На места ще превали и прегърми. В петък в отделни райони на Южна България са възможни по-интензивни явления и градушки. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!